Здравейте, аз съм Марко Лутяри и днеска специал с моята любима велика едозмяна лутеница иска да ви презентира на готина рецепта да ще правим фокача. Е необходимо брашно, има 500 грама, 300 мл вода, 10 грама мая. Добавяме в тесто около 20-30 мл зехтин. Добавяме 20 грама сол и продължаваме да месим. Ставаме на стайна температура за 2 часа. Мажеме зехтин на тава всяка страна и сега пускаме тесто вътре. Покриваме още един път с стръч фолио и пак остава да се почива. Вземаме зехтин, пускаме едра сол и свеж розмарин. Пускаме във фурната на 200 градус 40 минути. Фокача е готова и довършиме с велика лутеница. От мен Марко Лутяри, бон апетито!